в дясно от мен, е така наречения, са така наречените шитилитаци. Те са по-характерни за района на Брезничко и Радомирско. Може да е, в случая съм избрал да ви покажа изцяло сърмена бродерия. Дантелата, която е на долния ред, не е бялата дантела, дето трепери, а другото е от метални мишки е дантелата плетена. Розово се редува с